Разум, психологът отдавна е разработена тезата, че всеки човек, който съзнателно нарушава закона, у него има елемент доста на средното ниво на решително, защото значи е готов да поеме риск да бъде санкциониран, като нарушава закона. Давам ли се ясна сметка, че или психопат. Не имаше едно неудовлетворение, един, както се каза, когнитивен дисонанс между вътрешната нагласа и реалната действителност. Нейните претенции за интелигентен човек и работата, която върши като коректор, казваше, че не е... Ни достигат, ни отговарят на бъдещето, не тя била жена с високи изисквания. Да, точно това и това е натоварваше и тя в честата потреба на алкохол бягаше от действителността, че да работи като коректор. Да, виж, това са любопитни детайли. Сината ти... Постепенно вече се стана зависима от това нещо. Ти сега... Какво смяташ, майката Ирена Кръстева, не е ли посъветвала сина си Делян да не се бута там, да не става така? Те не усещаха ли тая катастрофа? Делян е можел да се дръпне и да каже, не ме избирайте, защото ще стане ужасно лошо. Няма друг живот, освен катерене по стълбата нагоре, която води на мисля, че... Мате, общо взето всичките по този начин живеят. Сачо, виж какво... Един си катери по-бавно, друг по-бързо, някой пада на теста си. Ти наблюдаваш ли това, когато той го предлагаше, после като го защитаваше, сега като се извинява за това поведение? Някаква гузност, някаква предварителна оговорка. Хората говорят за пари, че са им раздадени пари. Смяташ ли, че Делян Пейски е раздал пари? Или те са му дали? Не, какво е станало? Какво е? Майка му не е ли мога да предвиди? Те са му дали? Или той е дал? Което беше казано, че са имали предвид неговата решителност, има нещо верно. Но аз Делян е решителен. Да, той е решителен. Умен е защото, по принцип, значи това не съм го открил. Аз в психологията отдавна е разработена тезата, че всеки човек, който съзнателно нарушава закона, у него има едно на решителност, защото значи е готов да поеме риск. Да бъде санкциониран, като ли се нарушава закона. Давам ли се ясна сметка, че издигането на неговата кандидатура за шеф на ДАНС